Папа идва с различни лица. Неочаквано, без да почука, тя застава внезапно пред твоята врата и прошепва: здравей, аз съм тука. Пускаш я да влезе за някой друг час, но понякога я не си тръгва. И дори ме гониш от фаната пяс, я си ляга с тебе и с тебе разсъва. Ha, ha, ha.